Нови 8500 полицая включва в борбата с катастрофите служебният вицепремиер и вътрешен министър Иван Демерджиев. Това е една от мерките, които целят да засилят пътната безопасност. Междувременно от МВР вчера започнаха акция за линеен контрол. Патрулки ще се движат в трафика, за да могат да контролират шофьорите. Затова с оператора Георги Кюрпанов попитахме софиянци. Ще помогнат ли мерките, за да се намалят катастрофи? Какви са мерките за безопасност в Италия? Доста по-сериозни, отколкото в България. Новите 8500 полицая на пътя ще помогнат ли да се намалят катастрофите? Ами сигурно, не знам, ако се опитат. Камери ще помогнат. Само камери за скорост? Да. Да. А другите нарушения, тип неправилно изпреварване? Еми точно да. Ема то е... Тоест с колчета се контролира, за да не може да се навлезе в насрещното. 500 полицая няма да помогнат. 8500. Добре, 8500. Тоест вие сте за повече камери за безприсъствен контрол. Точно. Така. А примагал са сенса телефона. Коя сенса телефона? Телефона да лагуи. Е, контрол ти телефона, какво ме... Сип! Не да знам сега. Може би... Едва ли. А това, че полицейски патрули ще се движат в трафика, ще дисциплинира ли водачите? Не мисля. А какво трябва да се направи, за да се намалят катастрофите? Ми просто трябва да... И полицията да работи върху себе си, и гражданите всеки да работи върху себе си, да има своята отговорност, иначе няма как да стане. По принцип, да, това може би е доста по-добро решение, отколкото примерно да се слагат легнали полицаи, за да се предотвратят такива. Да, трябва масови глоби, масови проверки и изпълнение после на тези глоби и проверки. А това, че патрулки ще се движат в трафика, ще спомогне ли? Еми да, разбира се как. Трябва да има контрол. Трябва ли да има още по-сериозен контрол според вас? Еми, като ги удари по джоба. Тоест, по-високи глоби? Еми, разбира се, да. Добре, благодаря. А това, че ще има и патрулки в трафика да се движат заедно с тях, ще дисциплинира ли шофьорите? Еми, докато не започнат съществени санкции, няма да ги дисциплинира. Ако всичко се осъществява така, както е по закон, защото законите са недобри, най-вероятно да. Ще доведе до дисциплина. Ще помогнат ли новите 8500 полицая на пътя, за да се намалят катастрофите? Ми, трябва да помогнат. А това, че патрулки ще се движат в трафика? Това също ще помогне. Според вас, какви други мерки трябва да се вземат? Другите мерки е в чипа. Аз съм достатъчно страхлива и винаги си карам внимателно, така че не съм без полицай да си карам внимателно. Противоречиви съмненията, ще помогнат ли новите 8500 полицая, които се включват в борбата с катастрофите, за да се намалят жертвите? Докато едни смятат, че това ще даде своето отражение, други предлагат алтернатива – повече камери. Всички обаче са категорични, че промяната трябва да тръгне от водачите, които да се самодисциплинират.